Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Панаирен калейдоскоп. В днешното предаване ще бъдем гости на двама утвърдени енолози, създали преди 4 години свое винарско имение в района на Пловдив. Това са Наталия Гаджева и Константин Стоев. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. В следващите минути ще ви срещнем с инженер Наталия Гаджева, която е собственик на една от най-младите винарски изби в Пловдивски регион. Тази година тя ще представи на международната специализирана изложба Винария 7 свои вина, 4 от които червени. Наталия Гаджева и Константин Стоев са енолози с дългогодишен опит, а от 4 години са собственици на младо винарско имение. И двамата са познати като изявени професионалисти в бранша. Наталия Гаджева близо 10 години бе председател на Съюза на енолозите в България. Тя е и участник в дегустационни комисии на национални и международни конкурси. Константин Стоев е бил водещ енолог в множество винарски изби. Вече 4 години сме на пазара, като от 2 години така по-сериозно атакуваме маркетинга и продажбите, защото все пак виното е сравнително бавен продукт. За да се пусне той на пазара, трябва да е готово, за да бъде предоставено на клиентите. Основно производството са червени вина, от които около 80% всъщност са червени, и наблягаме на купажните продукти, защото смятаме като специалисти, че тогава, когато вземеш най-доброто от различните сортове грозде, получаваш и най-доброто вино. И останалите 20% са разпределени в съотношение 10:10 розе и бяло вино. Като розето също ни е купажен продукт. Единствено само бялото вино е чисто сортово шардоне. Откъде взимате грозде, за да ги произведете тези вина? От един много хубав масив в село Горно Белево, от което са селектирани определени редове, тъй като количеството на гроздето, което ние преработваме, е доста малко, около 80 тона годишно. И можем от този сравнително голям масив да селектираме една добра суровина, за да направим това качество на продукта, към което ние се стремим. Сортовия състав на този масив е доста разнообразен. Има каберне совиньон, мерло, сира, темпранило, като и от тези 4 сорта ние изкупуваме суровина. Малко рубин от селата близо до Пловдив. Този типичен за България сорт вино как се възприема от вашите клиенти? Ние като фирма от 2 години работиме с рубина като сорт грозде, но със съпруга ми като специалисти сме работили в предните ни винарни. Може би той дори е откривателя на рубина за България, за да възроди отново така традицията да се произвежда едно качествено вино от рубин. Смятам, че ако искаме да наложиме българското вино и да покажем всъщност на винения свят, че България е по-различна с нещо, трябва да се акцентира точно върху местните сортове, като рубин, маврут, димят, примерно. И затова просто от 2 години селектираме така доста добра суровина вече и започнахме и в нашата фирма да произвеждаме вина като сортови рубин. Дори тази година на винарията ще изненадаме нашите почитатели с един доста интересен продукт, който нека да бъде изненада за тези, които дойдат на щанда и ни посетят. Освен това вино, какво друго ще представите на Винария тази година? Нормално е да представим новите си реколти. Новата реколта на шардонето ни, новата реколта на розето, което тази година е купаж от 4 сорта грозде, един изключително така свеж, елегантен продукт. Новите реколти на червените вина, които след едногодишно стареене в бутилка ще могат да бъдат дегустирани на щанда на Винария, и този продукт, за който ви говоря. Както и едно нещо друго много интересно, в много къса лимитирана серия, така доста по-различен стил вино, но нека да изчакаме още 10 дни. Казахте, че произвеждате ограничени количества вина, ограничени количества партиди. Защо? Работили сме и двамата в доста големи винарни. И знаем, че колкото и да е добър един технолог, тогава, когато по време на гроздобера трябва да преработи доста голямо количество суровина, понякога, за съжаление, се налага да се правят компромиси. Точно от тази гледна точка
ситуирахме нашето производство с много ограничен обем грозде, с много къси лимитирани партиди вина, защото искаме от първата до последната чепка грозде и след това от първата до последната бутилка вино на дадена партида да бъдат изключително под наш контрол и да знаем, че клиентите ни няма да бъдат разочаровани, защото имидж се гради доста трудно, а много лесно се губи. И за това сме селектирали и определена суровина от определени масиви, създали сме нашите брандове и контрола върху суровината и след това върху производството на виното е изключително стриктен. Гарантирам го това нещо и мисля, че нашите клиенти вече, които са така постоянни на винарната, са убедили в това. Вашите бутилки са с уникален дизайн. Мислите ли, че това помага за продажбата на вашите вина? Значи при нас всичко е мислено много така отдалеч, както имената на вината, така и защо трябва да бъде този етикет за това име. По принцип опаковката е много важна, защото колкото и да е добър един продукт, ако той е поставен в невзрачна опаковка, не би привлякал вниманието на клиента. И двамата дизайнери, с които работиме за създаването на нашите етикети, така са горди с това, което сме постигнали в съвместния си труд. И смея да твърда, че това са едни от най-разпространяваните български етикети по различни сайтове, онлайн каталози за етикети, списания за графичен дизайн и доста награждавани, в интерес на истината. Надявам се, че и българският потребител ще го оцени това нещо, защото все пак ние поставяме виното в малко по-различна посока и като дизайн, и като стил. Вие имате много награди, макар и млада изба. Кажете ни нещо повече за тези призове. Те не са кой знае колко много, но са от всичките конкурси, на които сме давали вина, всъщност имаме награди. Сега изпратихме и 3 проби на тази годишния конкурс Винализ в Париж, като се надяваме, че ще се върне оттам някоя от вината с награда. Естествено, това за нас е най-така престижната награда, защото много проби там се изпращат, изключително добро жури оценява вината и когато един производител получи награда от такъв род конкурс, за него наистина е престиж. Смятаме тази година да изпратим вина и на конкурса на Декантер. Давали сме тук на Рицарски орден на виното, на дефилето на младото вино. Всяко едно вино е оценявано добре и се надявам все повече да стават тези награди, но най-добрата награда за един производител е когато ти се обади по телефона един клиент и ти каже: благодаря ти, че тази вечер изкарахме вечерта с вашия прекрасен продукт. От това по-голяма награда няма. Къде реализирате вашата продукция? Основно в момента сме насочени на вътрешен пазар, защото сме си създали една такава концепция, че докато не станем популярни в страната, в която произвеждаме виното, не бихме могли да бъдем популярни и в чужбина. Имаме определени партиди и частни поръчки за различни страни извън България, но те в момента не са основното ни перо на продажби. Акцента ни е върху хорега сегмента в България и към хора, които търсят различното, търсят интересното, търсят качеството в продукта, не масовия продукт. А защо участвате в Винария? Мисля, че всеки един уважаващ производител трябва да участва в Винария и ако екипа, който менежира Винария, си направи една равносметка за резултата от Винария, може би след 2-3 години Винария ще се превърне в една изложба, която да бъде притегателна сила не само за български винопроизводители, а за винопроизводители изобщо от цял свят. Би трябвало да се помисли много по-сериозно по отношение на рекламата, по отношение на това да се канят гости, които биха популяризирали всичките тези вина, които дегустират по щандовете на Винария. Защото смея да твърда, че в България нещата във винарството започват да се случват и то се случват доста добре, в доста винарни вече. И няма за какво да се срамуваме да не каниме хора, които биха могли да ни бъдат едни пропагандатори на това качество, което се възражда в българското вино. Смятам, че това е един празник не само за Пловдив, това е празник за винопроизводителите, а би било добре да бъде празник за всички хора, които обичат виното. Т.е. да се чака
тези 3 дни в Пловдив с по-масови мероприятия, с по-голяма така притегателна сила и за консуматорите, нали? Не само за производителите. Така че с удоволствие ще чакаме нашите гости на щанда. На международната специализирана изложба Винария Наталия Гаджева ще представи 2 бели, 4 червени и 1 розе. Гледайте и следващото ни предаване, в което ще ви представим един от традиционните изложители в международната специализирана изложба Винария, която тази година ще се проведе от 23 до 26 февруари в панаирния комплекс в Пловдив. Благодаря ви, че избрахте панаирен калейдоскоп и Нова българска телевизия.